Аз съм Карина. Аз съм Мени. Лекото да ме първиш свъче. Днес ще ви покажем видовете родители. Първия вид родители, които ще ви покажем, ще бъдат Много любопитни и искат да знаят всичко за нас. две думи. Нахални шади. Да. Ох, как беше мъничка. Беше много сладичка. Мамо, Да. може ли да излезна? Къде ще ходиш? Някъде с приятелките, Кои? тека. Мирела, да си сеща. Къде? Ами, не знам, не съм. Ох, бе, маменце, виж колко беше сладичка. Виж сега какво си се направила тук. Тая снимка, защо я пазиш още? Защото аз те обичам. Той аз те обичам, какво? Ама ти не се държиш така. На дискотека ли ще ходиш? Кажи ми. Сигурно. Кажи ми, с кой, къде, на... Оп, майка, му почти виждам. Абе, чакай бе, с кой отиваш там, бе? Абе, момиче. Ох, леле, като беше малка, ми беше много по-спокойно. Какво ще правя сега? Не я възпитах добре. Не знам, изпуснах си детето. Само някакви кичури си слага и просто не ми казва къде ходи, с кой, на дискотека ли ще е. Ох, тук си оставила пръстене и гердана, дето ги подарих. Тя изобщо не ги носи. Явно не иска да съм до нея. По-добре да ида в старчески дом. Така ще е най-добре. Телефон е. Ало? Кой си ти? Кой си? Как така? Абе, кой си ти, бе? Абе, какъв Николай, бе? И я веднага искам да оставиш дъщеря ми на мира. Веднага. Ама ти досадници, бе. Вторият вид родители са тези, които се правят на тийнейджери. Трябва да си взема... Айде ще си взема таблета с едно, че съм новяка. Майка ми, Кажи. не си на 15. Ми какво ми пречи сега да се забавлявам? Ти никога не ми даваш нищо. Все едно, че ти си родителя тук. Но майка ми, ти не си на 15, ти си на 39. И какво е от това? Боже, майка ми, почваш много да ме трябва. Оф, излезам с приятелки, значи. После ще се разправим с теб и си да казвам. Моля, нали аз съм била родителя. Третия... Вид родители са твърде загрижени и тинейджерите доста се изнервят от това. Маме, нещо да ти има? Оф, майка ми, стига, гледай, нищо ми няма. Все едно, че пика ли ти се, не ми се пика, ти казвам, ти ми казваш, влези в банята да пикаш. Ами да, дай да ти премеря температурата. Чакай да намеря. Ой, къде се запутала? Ето го. Дай, отваряй уста. Я. 39. Бързо! Бързо! Лягай си. Бързо. Чакай. Трябва да се завия. Виж краката ти. Я, тук в сгоничка да се запариш малко да ти мине. Я. Леле, че таблети ще ги прибера. Ти само ще я се занимаваш, трябва да го спинкаш малко. Я и тук. Мале, бе, ти колкото... Я, веднага се завивай, бе. Гледай я ти. Веднага. Краката ще ти стинат. Ти два телефона имаш един таблет. Абе, веднага се зави, ти казах. Мога да мога да... Ама нищо, зависи. Какво ти е смешно, бе? Момиче, я веднага.
Отивай натам и ти прибирам телефоните. Няма повече да ги видиш. Да. Къде си? На дискотека. Прибери се. Защо не си оправила стаята? И съдовете не си измила? Мамо, ти ми каза, че мога да отида на дискотека. Да, но не уточних за колко време. Ама, мамо, моля те. Добре, колко време искаш още? 2 часа. Да, бе, нормална ли си? Да. Нямаш толкова време. Имаш 1 час да се прибереш. О, яча. Чакай. Това дете. И те очила уж да ги виждам, си ги сложих, па нищо не виждам с тях. Ето, не ми втига. Отива дискотеката. Ще се прибере тя, малката. Това беше от нас.